И така, господа, да насочим своето внимание към така най-важното, за което сме се събрали днес, а именно коронния матч на тази боксова гала вечер в Арена Армея София. Двубоя между Кубрат Пулев и Хюй Фюри, среща, която трябва да определи, уважаеми зрители, официалния претендент на IBF за титлата, която е притежание на Антони Джошуа. Кой от тях ще има правото да оспорва тази титла, която Джошуа притежава в момента? Сега ще започнем първо с един разговор, който успя нашия коментатор днес Огнян Георгиев да проведе с Хюй Фюри по-рано през седмицата. И какво всъщност сподели Фюри пред нашата камера в последните си така заключителни дни на подготовка и изобщо концентрация преди тази среща? Нека да чуем сега британския боксер. Макар и само на 24 години, Хюй Фюри вече доказа, че може да бъде нещо повече от братовчеда на циганския крал Тайсън. Единственото му поражение на профи ринга в тежка категория дойде в 12 рунда срещу силния новозеландец Джозеф Паркър. При това в бой за световната титла на WBO. В останалите си двубои британец записа 21 успеха, 11 от тях с нокаут. Следващото предизвикателство пред Хюй е Кубрат Пулев. Екзалтираната зала Арена Армеец очаква с нетърпение двубоя, а залога е нов матч за световна титла. Този път с Антони Джошуа. Човека победил Паркър също след съдийско решение. Кобрата изглежда фаворит в матча, но Хюй мисли по друг начин. Дори да му се наложи отново да престои 12 рунда на ринга. Тежка категория, може да приключиш всичко с един удар. Ако двубоят е 12 рунда, за мен това не е проблем. Скоро ще научим отговора. Във всеки един боксов двубой ключовото е подготовката за него. А в тази на Фюри той изпита проблем в една от спаринг сесиите си. Развълнуван съм. Свърших доста здрава работа в последните седмици преди матча. Не се притеснявам от проблемите. Всичко е в миналото. Готов съм да се бия. Различният съперник изисква и различна подготовка. Каква е тя за опонент като Кубрат Пулев? Заложих повече на физическата подготовка. Действително, не съм бил толкова здрав до сега. Намирам се в най-добрата си форма. Никога не съм бил толкова силен. В момента съм различен човек и ще го видите по време на боя. Вероятно, концентрацията върху силата на Хюй не е случайна. В миналото той неведнъж е упрекван, че няма достатъчно мощ в ръцете си за тежка категория. А 11-те нокаута в 22 срещи сякаш са показател за това. Хората могат да говорят каквото си пожелаят, но истината ще се види на ринга. Кубрат Пулев е предизвикателство, което най-добрите боксьори в дивизията не обичат да приемат. Но залога на боя помага на Хюй да вземе това решение. Да се изправи срещу непредвидим съперник. Съперник, срещу когото не е лесно да имаш очаквания. Никога не знаеш какво да очакваш, докато не започне боят. Ще разберем какво е подготвил той, но аз ще имам отговор. Британец излиза срещу кобрата пред българска публика, а това очевидно не го притеснява. За мен е чест да бъда тук. Имам страхотни впечатления от България. Искам да направя шоу за публиката. Това ще бъде истинско удоволствие. По време на целия си престой в България, Хюй Фюри беше много позитивен по отношение на това, което той приема като така отношение от българските зрители. Изобщо той беше доста ласкаво настроен към България. Любопитно ми е обаче да изкоментираме сега тук в студиото. Според вас ще бъде ли предимство факта, че Хюй е имал по-скоро матч, отколкото Кубрат Пулев? Защото паузата за Кубрат е по-дълга със сигурност и това от предишната гала вечер, която беше 2017 в София. Смятам, че това определено е предимство. Все пак да играеш на нещо много важно и малко или много се губи фокуса на играта, когато дълго време не влизаш в ринга. Но въпреки това Кубрат има изключително много опит и смятам, че ще успее да се съвземе въпреки голямата пауза, нали, която е направил. Именно опита, за който Пепи Белбелоров говори, това ли може да е ключа все пак? Аз според мен искам да кажа, че при Кобрата ще има някакъв етап на това нещо, защото година и половина без кач на ринга и психологически не можа да се качи да играе за световна титла. И контузия, това са три неща, които до някаква степен той може да не ги мисли, но може да се окажат някакъв така, да дадат своя страна на Фюри. Отражение, което отражение, да, защото многото не играе, много опасен вариант. И сега, уважаеми приятели на бокса, ще чуем какво сподели самия Кубрат на вечерието на този така важен сблъсък.
След година и половина извън ринга, Кубрат Пулев отново е готов за битка. И отново пред българска публика. За разлика от срещата с Кевин Джонсън в края на април миналата година, сега сблъсъкът с Фюри е с много по-голям заряд. Не само заради силата на съперника, но и заради залога. Претендентското място за титлата на IBF, притежавана в момента от Антони Джошуа. Но въпреки това, Кубрат признава, че все още тръпката преди мача липсва. И това до някъде е проблем, но смятам, че в деня на самия матч определено ще има тръпка, защото това е много голям матч, който такова боксово събитие не е правено до този момент в България. И аз се радвам, че това се осъществява. Естествено, е важно да победа. За мен е изключително важно, защото това е един от най-важните матчове в живота. Прекъсването заради скъсания гръден мускул, което спря Кубрат за мача срещу Антони Джошуа в Кардиф през миналата година, му даде освен време за възстановяване и такова за анализ на останалото. А страхът от възобновяване на травмата отдавна е забравен. Вече е отминало и забравено, когато бяхме на Белмекен, така имаше някакви трансформации вътрешни, които ги усещах, че се случват, но това беше поради силната така подготовка и така физическо натоварване. Но смятам, че това е отминало. Най-важното е, че си извадих изводите, защо се е получила тази контузия и смятам, че такъв тип контузии повече няма да се получават. Самият Кубрат осъзнава, че Фюри е опасен съперник и вече знае къде най-много трябва да внимава с него. Подготвени сме, защото той е така бърз, доста добре се движи с краката и е крайно неудобен като за попадение. Но именно заради това сме така направили необходимото да мога да се възползвам от всяка негова грешка и да бъде наказана. Наред с ангажиментите си на ринга за гала вечерта в Арена Армеец, Кубрат Пулев бе натоварен и с още една роля – на организатор на събитието. Това е част от почивката ми. Имам виждане по тия неща, именно този опит, който съм добил през годините от международни гали и матчове, да го пренеса тук в България и да направя нещо наистина уникално. Моята прогноза за матча е, че ще победа. Да чуем сега какво мислят обаче Детелин и Пепи Белберов по отношение на това какви са плюсовете. Нека Пепи да каже какви са плюсовете на Кубрат в тази ситуация, а ти да кажеш какви според теб могат да са минусите. Пепи. На Кубрат плюсовете изключителен опит при матьорите. Много по-голям отколкото Фюри, тъй като той беше така много голям и силен аматьор, пито при мъжете. Докато Кюи Фюри това му липсва, той директно от младежи, директно скочи в професионалния бокс. Така като статистика в мачовете горе-долу е равностойно, нали, от към брой мачове. И най-вече големия опит на Кубрат, включително и бързината, която притежава, но тук вече ще се види, защото в същото време Кюи Фюри също така притежава на бързина. И ще бъде интересно кой ще успее така да надмогне в този елемент на матча. Може ли да бъде минус, това стана дума и в видеото, което чуха нашите зрители, може ли да бъде минус, че Кубрат в някаква степен е натоварен и организационно с провеждането на тази гала вечер, разконцентрира ли това? Значи, всеки един елемент в цялото това нещо, според мен, може да води до, нали, проблеми в неговото психическо състояние. Мисъл, той мисли много неща и това се отразява по някакъв начин. Аз преди бях казал, че големия плюс на Фюри ще е че е на 26 години и тогава хората по-не мислят толкова много и правят всичко много експлозивно. И като по-малките деца, когато те без да мислят правят всичко, Кобрата вече му се случва и той иска този мач за световна титла. Това също така много тежи. По-бърз ми изглежда с една идея този Фюри, неудобен, но мисля, че Кобрата ще се справи и е взел мерки от всички тези неща. Ето и съпоставка между двамата боксери, уважаеми приятели. На 24 години Хюи Фюри, на 37 е Кубрат Пулев. Наистина сериозно предимство в това отношение. Мачовете, виждате, съвсем малко е предимството в общия брой мачове за Кубрат.
Кубрат. 25 победи за Кобрата, 21 за Хюи Фюри. 13 са тези успехи, които е записал Кобрата с нокаут срещу 11 за британеца. И като цяло предимство има тук на страната на Фюри и по отношение на ръста 4 см. Видяхме го. Това последно ще се насочим и към нашите финални прогнози, гледайки останалата част от данните. Като цяло, Детелин, към тебе, може ли да се притесняваме от ръстовото предимство на Фюри? Да, зависи. Може, много е трудно да се играе с по-висок боксьор. Трябва да си максимално бърз, да постоянно да си да правиш отклони, да внимаваш и да, нали, да се предпазваш от, примерно, по-дългите удари. Височината е голям принос, но при него той е използвал още по-добре, защото е доста нестандартен и е бърз. Това са още, нали, така, компоненти, които правят боксера още по-добър. Финалната ти прогноза, как ще се развие този боксер? Финалната ми прогноза, мисля, че Кобрат ще бие по точки. Ще се играе цял матч. Така вижда матча, ще му бъде трудно. На Фюри също и очакваме един добър матч, но дано да бие по-рано. Петър Белберов, съгласен ли е, че ще се върши по точки този двубой? Да, съм съгласен с неговото мнение. Матчът, че поне така мисля, че е по точки и двамата имат такава тактика и такъв им е стила на игра, че Добре, уважаеми приятели на бокса, ще се разделим с нашето коментарно студио. Насочваме се към кратка музикална пауза, след което и влизането на двамата боксери Кобрат Пулев и Хюи Фюри. Приятно гледане! Всеки спорт е твоят спорт. С новото мобилно приложение на FBET. Със съдействието на... Интенс. Парфюм by Refan. Готов ли си за най-интересните футболни двубои с Viva.com TV? Гледай Шампионска лига, Ла лига и Висша лига с Viva.com TV. Татко и жена... Да прегърна там под родното небе, чакало е то небе, да се върна. Моя страна, моя България, моя Yeah.
на България ще се върна. Backyard. Huey, добре дошъл в България. It's me and you now. Това е моят дом. Земя пропита с кръв и дух на смели войни. One man must leave this ring victorious. Настъпи часът да се изправиш срещу мен. You said you can make me quit. Now let's see if you can back it up. И аз ще победя. Let's welcome the contenders into the ring. Скъпи приятели, дойде момента за това, което очакваме цяла вечер. Върви към ринга, ще се отправи. Хюи Фюри. Няма да бъде посрещнат много дружелюбно, но това е съвсем нормално. Нокаут и една единствена загуба в битката за световната титла срещу Джозеф Паркър. Матч, който продължава да се коментира до ден днешен. А в града, в който Хюи Фюри живее, съдиите дадоха загуба за него. Световен шампион завиваше през 2012-та, побеждава и петимата си съперници на шампионата в Армения. Веднага след това, само на 19 става професионалист. Преди две години спечели първата си титла. Победи Фред Каси за интерконтиненталната корона на световната бокс организация в тежка категория, но направи пауза от година и половина, за да лекува кожно заболяване. Завърна се директно в матча световната титла, без да подгрява. Но не успя да вземе короната. С само един матч през 2018 спечели титлата на Британия след нокаут срещу Сам Секстън. Готов съм да се бия с всеки, където и да е, казва Хюи Фюри. Пулев е добър съперник, но това е най-добрата форма, в която някога
съм се намирал, казва Бъртовчеда, на бившия световен шампион Тайсън Фюри. През всичките седмици на подгряване на тази среща, нито за момент Хюи Фюри не показа слабост, колебание или притеснение. Той беше наясно къде отива, беше наясно с кой ще се бие. Но въпреки това беше безкрайно уверен и сигурен. Тук няма да имаш коментар. Не. Което ще се помни дълго. Помни на всички, не само в България, но и по целия свят, откъде идва. Звуците огласили и нашата родина, продължение на векове. Сега ще огласят зала Арена Армеец. Феновете в зала Арена Армеец нямат търпение човекът, за когото са дошли да излезе. And now, ladies and gentlemen, Domingo Zvoda, making his entrance. Would you please welcome Kubrat Pulev? Продължаваме напред. Тогава той току се беше изправил след жестокия нокаут срещу Владимир Кличко. Кобрата се завърна по подобаващ начин. Спечели за втори път европейския титул и достига до матча с настоящия крал на тежка категория Антони Джошуа. Контузия на десния гръдно мускул му попречи да се справи с британеца. Много спечели тази вечер. Той ще има нов шанс да го каже, че българин е способен да бъде най-добрият боксер на планетата. Като специален халат на Брат Пулев, той е подарък от Христо Димитров от ансамбъл Българе и е изработен от Веспа. Над 2 милиона пода изобразяват символите Канадата.
семейство, род и народ. Победи 13-та строка, една рейса на загуба в Ози. Матч срещу Боремир Кличко. Разсъдени ли? 13-та година. Завърна се подобаваща Кобрата от наставленията на Ули Вегнер. През май 2016-та победи Дерек Чисора. Европейската титла за втори път, а за последно да боксира точно в Арена Армеец през април 2017, когато се справи по точки с Кевин Джонсън. Невероятно усещане и атмосфера в зала Арена Армеец. Ladies and gentlemen, please all rise for the national anthems of the United Kingdom and Bulgaria. Ladies and gentlemen, this fight is brought to you by Ivalo, Godzavs, and John Bird, Civic Sports and Entertainment, in association with Hennessy Sports. Sponsored by Volderall, The Joy of Movement, Infinitum Entertainment, making content happen. Sectioned by the IBF, the supervisor is Lindsay Tucker from USA. Our three judges for this fight at ringside are Vincent Dupont from France, Richard Green from USA, and Pasquale Procopio from Canada. And the third man in the ring, Pounces from USA, please welcome the referee, Earl Brown. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. Fight fans, are you ready? Introducing to first, a fighter in the red corner, Rain White, weighing 107 kilograms. He holds a fine record of 22 fights, 21 wins against only one defeat, including 11 KO victories. He's a former world title challenger and the current British champion and the IBF number 4 contender, hailing from
Manchester, United Kingdom. Ladies and gentlemen, please welcome Huey Fury. And introducing his opponent across the ring on my right, finding out of the blue corner. He's wearing red and white. His official weight, 109 kilograms. He enters the ring tonight with 26 fights, 25 wins and 1 defeat, including 13 KO victories. He's a former world title challenger and the former 2-time European champion and the IBF number 2 contender fighting out of Sofia, Bulgaria. Ladies and gentlemen, please welcome Kubrat the Cobra. Конференцията, цялата зала, изречи името на Кобрата. Ивайло Гоцев, имам виновниците за това шоу да се случи също на ринга. Двамата са партньори с Кобрата в организирането на Гала вечерта. Именно върху това бяха част от опасенията на хората от приближението на Кобрата. Дали това няма да се разсейва от цялата тази работа, свързана с организацията, защото непрекъснато трябваше да следи какво се случва за всички боксьори, които пристигаха в България със съдии, с зала и какво ли още не. В крайна сметка сега рингът ще бъде разчистен и между въжетата ще останат само Кобрат Пулев, Хюи Фюри и Ерл Браун. В този двобой няма да бъде заложена титла, но победителят получава званието на официален претендент за титлата на Международната бокса федерация. Това ще има инструкции в съблегана, да искам през цялото време да спазвате моите указания и да се пазите през цялото време. Пуснете ръкавици, ако искате. Right. 12 секунда. Кобрат Пулев в страхотна физическа форма. Той е с цели 7 кг по-лек от матча срещу Кевин Джонсон. Хюи Фюри с най-високо лично тегло в последните 4 години. Начало на двубоя. Ето ги тези леви прави, за които всички говореха на Хюи Фюри. Може би най-опасното му оръжие в комбинация с отличната игра с крака. Кобрата също притежава изключително експлозивна водеща ръка. Питва десен прав Хюи Фюри. Забележителна подкрепа за Кобрат Пулев. А Хюи Фюри започва доста по-активно. Пуска финтова игра и с двете ръце, ляв прав в главата на Кобрата. Десен насочен към главата на Кобрат Пулев. Все още не е пуснал нито един по-сериозен удар Кобрата. За сега изчаква. Сякаш иска да види какво ума е Хюи Фюри. Потомък е на легендарни шампиони в боеве без ръкавици. Така начините цигански кърле, дясно круше в главата на Кобрата. Опитва да добави ляв прав Хюи Фюри. Трудничко му е на Кобрат Пулев да скъси дистанцията. Хюи Фюри доказва защо е считан за боксера в тежка категория с едно от най-добрите придвижвания по ринга. Може би в това отношение единствено Бъртовчет, но Тайсън Фюри може да се конкурира ляв прав сега на Кобрата. Беше хванат във въжетата Хюи Фюри. Нищо чудно това да бъде ключът в матча, защото именно там Джозеф Паркър успя да направи достатъчно, за да убеди съдиите, че е по-добър от Хюи Фюри в техния матч за световната титула през 2017-та. Ляв в тялото на Хюи Фюри. Прекрасна атака на Кобрата. Дигна малко темпото Кобрата към края на рунда и сега много силно стисна за главата Хюи Фюри. Отново влиза с главата Хюи Фюри. Имаше проблем с ръката Хюи Фюри.
над едното око, получено от спаринг. Велико брат Кулев няма да се опита да се възползва от нея. Гледа веднага да се прилепя Фюри Фюри, когато е в близост до кобрата, да не се стига до бол от близка дистанция. Може би това е част от неговия тактически план. Позасили малко, колко брат Кулев натиска в последните секунди на първата част. Много спорва рунд, който може да бъде даден и в двете посоки. Опасен 10 от кобрата, връща дясната решет. И това е край на рунда. Ето го завършващото дясно круше на Кобрат Кулев, с което той натисна Фюри Фюри във въжетата. Дали това няма да е удара, който ще донесе на Кобрата? Успех в първи рунд в картите на съдиите. При всяко положение битката е много, много успорвана. Вече е време за втората част. Първите 90 секунди на двубоя бяха доста пасивни от страна на Кобрат Кулев, но след това той се разигра. Да видим сега как ще започне началото на втората част. Навежда главата си Фюри Фюри, прави го доста честичко и може, ако продължава по този начин, да получи забележка от страна на рефера. Ако брат Пулев все по-близко до британеца. Сякаш онова дясно круше в края на първия рунд респектира Фюри Фюри. И сега той е доста по-внимателен, особено когато Кобрат тръгне в атака. Ляв прав на Кобрата. Дясно круше Хюи Фюри в тази ситуация, но беше преклено близко. Не успя добре да разгъне ръката си. По отношение на обсега и двамата имат абсолютно еднакви данни по 203 см. Много леко ръстово предимство за Хюи Фюри. Дясно круше отиде зад главата на Кобрата. Продължава да атакува с дясната си ръка Хюи Фюри в този рунд. Обърна за кратко гарда, нещо, което прави неговия бъртовчет. Има и подобни състояния в залата. Не е лесно. Две момчета, които са над 100 кг. Ясно круше на Хюи Фюри. Ляв прав на Кобрат. Беше хванат в капан Хюи Фюри. Нямаше къде да избяга. Опитва комбинация Хюи Фюри, завърши с удар в тялото. Тук размени при клинча. Министър на спорта Красен Кралев. Близо до него беше и Дейзи Лан, която преди мъничко ни беше на гости тук на коментаторския пулт за женския матч. Вдигна се прическата на Хюи Фюри и има кръв вече по лицето на британеца. Точно тази аркана, за която ви споменах малко по-раничко. Арканата от спарингите на Хюи Фюри вече започва да кърви. Ще бъде спрян матч и сега ще бъде повикан доктор, за да види състоянието на Хюи Фюри. Обърка се Ерол Браун, тръгна да го праща в ъгъла, където са секундантите на Хюи Фюри. Да видим състоянието на Хюи Фюри. Матчът ще продължи, казва доктора, но аркалата е възможно най-неприятното място, точно под веждата. Нищо чудно да закачи и клепача. Беше доволен Оли Вегнер, може би мърнахте и този удар, който отвори аркалата. Страхотният ляв прав на Кобрат Пулев. Много хора казваха, че Хюи Фюри има прекрасен ляв прав, но този на Кобрата не е по-лош, дори поред мен е много по-мощен, защото с него той успя да откаже Александър Димитренко и Александър Устинов. Страховито попадение. Бори се кътмена на Хюи Фюри с аркадата.
И ми се струва, че доста време ще отделят. Доста време ще отделят на тази аркада. Атаки в тялото на Кобрат Пулев. Хвърля се Хюи Фюри. Мощно дясно круше. Опит за опрекът. Усмивка от страна на Кобрата. Време май е за план номер 2 от страна на британеца. Атака в тялото на Кобрат. Дясно круше зад главата. Може би осъзнава Хюи Фюри, че с тази аркада няма кой знае колко време. Защото матчът може да бъде спрян, а аркадата беше получена от удар, което по правилата на профи бокс означава, че победата ще бъде за Кобрата, ако Хюи Фюри не е в състояние да продължи. Ули Вегнер беше много доволен от това, което показа Кобрата във втория рунд. Сега Хюи Фюри е в атака. Много настървено се хвърля британеца, но реално не е чак толкова ефективен. Започва да диша с широко отворена уста Хюи Фюри. Рязко вдигна темпото, което надали ще му се отрази много добре. А колегите прави на Кобрата отново завалят към главата му. Ще стане страшно за Фюри. Дясно круше зад главата вкара Кобрат Пулев. Мощно дясно круше на Хюи Фюри. Доста по-различно действа в този рун британеца. Опитва се да пренесе екшена в тип кръчмарски бой. Феновете са на крака, защото Кобрат Пулев до момента се справя прекрасно. Десен в тялото на Кобрата. Той веднага връща ляв прав. Много навеждане на главата. Няма никаква реакция от страна на Ерл Барано, трябва да вземе мерки, защото това не е коректно. Дясно круше, който бърса главата на Кобрат Пулев. Кобрата пробва ляв прав, дясно круше. Една от любимите му комбинации, която има и вариация на ляв десен, също много добре изпълнена комбинация от Кобрата. 40 секунди. Продължава да замахва страховито Хюи Фюри. Дясно круше в главата на Кобрат Пулев. А Кобрата сега е много близко. Пропусна българина. Не трябва да удря Кобрат Пулев. Докато държи съперника. Пуска левия си прав Хюи Фюри. Играе със самочувствие, със свален гард. Опитва се да предизвика Кобрата. Десен в тялото на българина. Ето и Тервел Пулев, който окуражава Кобрат Пулев. Преди малко Тервел записа най-големия успех в своята кариера. Продължава Кътмена да обработва арканата. А Питър Фюри, бащата на Хюи, го попита как си, как се чувстваш. Очевидно вижда, че има някакви проблеми. Доктора също следи състоянието на Хюи Фюри. Той има право да препоръча спиране на матча. Видяхте и популярни личности от поп-фолка. Благодаря Иванов багата, между другото е тук. Единственият българин, боец в UFC в момента. Дошъл е да погледа какво се случва тук. Много навеждане на главата от страна на Хюи Фюри. Два на един рунда в моята карта за Кобрата. Третия беше за Хюи Фюри. Доста изненадващо тръгна напред. Сега отново опитва с десни крушета да тормози Кобрата, но неговата лява ръкавица на мястото си. Зверски опъркът, след това е ляво круше. Усети Кобрат тези навеждания и намери противодействие. Сега е момента българина да натисне. Ляв прав и дясно круше. Хюи Фюри е разклатен. Кобрат атакува. Ляво круше в главата на Хюи Фюри. Много силни мигове. Започва да се подува лявата скула на Хюи Фюри. Оплискана с кръв. Ляво круше на Хюи Фюри. Той пробва и дясно круше. Атака в тялото на Кобрата.
Ще има много блъскане в тези клинчове. Двамата нямат нищо напротив. Екшен да преминава по подобен начин. Ляв прав в целта. Георг Брамовски, асистента на Оли Вегнер, дава указания. Толкова шумно в залата. Не съм много сигурен, че Кобрат може да ги чуе. Дясно клише на Хюит Фюри. Имаш изблъсък с главите. Не се получи атаката на Кобрат. Хюит Фюри също не успява да оцели. Тук може да стане много опасно. Беше открита лявата страна на Кобрата. Дясно круше. Опита много хубаво за срещане Кобрата. Показва отлична форма българинът. Ляв прав главата на Кобрат Пулев. И отново удари в клинча. Ферро Браун ще си заслужи хонорара тази вечер. Много се намесва, но за сега не дава забележки. На точно ляво круше на Кобрата във ъгъла Хюи Фюри. Точно там Джозеф Паркър правеше с него каквото си иска. Малко време остава до края на рунда. Под 30 секунди. Много добър рунд за Кобрата. О, какво ляво круше! Край на рунд номер 4. Страхотен старт на рунда за Кобрат Пулев. Много тежки попадения. Успя с един апъркът да засрещне Хюи Фюри. Не спират да обработват паркадата на британеца. Този път от другата страна дойдоха ударите. Опитва се отново да вкара своето дясно круше. Ако то попадне в областта на арканата, тя може да се разшири и да стане наистина много, много опасно за британския боксьор. Изминаха 4 рунда. 3 на 1 в моята карта за Кобрат Пулев. Начало на петия рунд. Позабравиха във ъгъла на Хюи Фюри гумата, но не сложиха малко преди да удари гонга. Владее център на ринга Кобрат Пулев, което е едно огромно предимство. Дясно круше на Хюи Фюри. До момента британецът играе основно по този начин. Опитва се да вкара удар, без значение дали успее или не. И след това влиза в клинч. Сега отново дясно круше. Атакува тялото на Хюи Фюри, замахва като хамалин. Ето за това боксовите експерти оценяват, че ударите на Хюи Фюри са изключително удобни, нетрадиционни потъгли, които много трудно могат да бъдат предвидени. Спокойно изглежда Оли Вегнер. За сега матчът върви добре за Кобрата. Трябва Ро Браун да даде една забележка на Хюи Фюри и с тези навеждания малко повече идват. Много опасно дясно круше. Опита още едно да вкара Хюи Фюри. Кобрата атакува тялото, ляв прав в целта. Ръчита най-вече на дясната си ръка в този матч Хюи Фюри. Не толкова на левия, отново убийствено дясно круше, което летеше по посока на Кобрат Пулев, за щастие не успя да оцели. Апъркът право на българина, защото веднага успя да се залепи за Хюи Фюри. Попадна точно в тялото на Кобрата. Този апъркът ляв прав. Добави и десен апъркът Кобрат Пулев. Нова атака на Кобрата. Удар зад главата имаше, но Хюи Фюри се завъртя. Сам си е виновен. О, какъв десен. Ляво круше добавя Кобрат Пулев. Минутка до края на петия рунд.
не работи играта с крака на Хюи Фюри в този матч. Кобрата много добре скъсява ъглите. Успява да го заклещи. Погледна питащо към своя ъгъл Хюи Фюри, сякаш иска да каже какво да прави в този момент. Не точно дясно круше. И отново тежко дишащия Хюи Фюри. Веднага се залепи след на успешния удар. Да се прави на българина. Добре започна Хюи Фюри началото на руна, но след това Кобрат Пулев тотално взе нещата в свои ръце. Край на рунд номер 5. Четирина рунда и в моята карта Оли Вегнер отново. Много интересен кадър, който показва състоянието на наставника. Принципно той е изключително изнервен, когато двубоят не върви така както му се иска, но явно Чико брат изпълнява абсолютно всички указания, които са му били дадени. Има своите моменти Хюи Фюри в отделни моменти, но в крайна сметка кобрата успява да го вкара там, където иска да бъде, в ъглите. Тотално е елиминирана мобилността на Хюи Фюри и това е огромен плюс. Рунд номер 6. Опита ляв-прав в главата Хюи Фюри. Ето този неудобен стил не е харесван от много боксьори. Дясна круше зад главата отнесе кобрата. Много често американските рефери пускат доста по-свободен бой в сравнение с тези в Европа. Ляв-прав. След това и дясно круше. Много опасна комбинация на Хюи Фюри. Атакува тялото кобрата. Още веднъж точно там. Отлична работа на Кобрат Пулев. Разнообразява. Кара Хюи Фюри да внимава за по-различни удари. Тези бомби зад главата продължават да попадат там и нова забележка към Хюи Фюри. Дясно круше, отлична работа на Кобрат Пулев. Ето тези удари могат да нанесат огромно поражение на Хюи Фюри. Доста време има до края на рунда. Беше застрещнат кобрата. Активизираха се хората от ъгъла на Хюи Фюри. Усетиха, че може нещо да добави британеца, но той не го направи. И отново кобрат в атака, застрещнат от дясното круше на Хюи Фюри. Не се получи атаката на българина. Дали не трябва отново да помисли за онези апъркати, които на два пъти успяха да накарат Хюи Фюри да запремижа. Бива с главата британеца за 85-ти път сигурно. Ляво круше, точен беше кобрата, ляв в тялото. Добра атака и отново втората половина на рунда е за Кобрат Пулев. Изгърмя патроните в началото на тази част Хюи Фюри. И двамата заложиха на много мощен удар. Отново дясното круше на кобрата. Молниеносно се насочи към главата на Хюи Фюри. Апрекът в целта. Успява да се адаптира Кобрат Пулев към тези мръсни удари. Ето сега наведе напред главата си, за да не получи удар отзад в тила. Ляв прав в главата. Браво на Кобрат. Допълнително впечатление пред съдиите правят силните моменти в последните 30-тина секунди. А точно това прави Кобрат Пулев в абсолютно всеки един рунд. Breath.
започва много силно всеки един рунд Хюи Фюри, но последните секунди са изключително тежки за него. Тук се размина с левия прав, но преди това дясната ръкавица на кобрата попадна в главата. Дали галва честа в арена Армеец ще бъде приключена по възможно най-добрия начин. Видяхме как Терел Пулев стана шампион на Европейския съюз в полутежка категория. Видяхме как Здравко Попов се справи по категоричен начин с Джузепе Лаури. Рунд номер 7. Навлизаме във втората половина на двубоя. Има много сериозна полутина на дясната скула на Хюи Фюри. Стилът на британец е такъв, че той много често е изложен на удари глава в глава. Нищо чудно и у нас и аркада, която се отвори в началото на двубоя, да е предизвикана именно от нещо подобно. Първоначално, след това да е, се е позатворила, но тук отново се отвори по време на битката. Ляво куше, браво на Кобрат Пулев! Удари и тялото на Хюи Фюри, но просто веднага се извини, не беше умишлено сякаш. Показва опит, шампионски опит Кобрат Пулев в тази среща, нещо, което на Хюи Фюри му липсва, ако не борим, разбира се, матча с Джозеф Паркър. Ляв прав в целта. Няма мачове на подобно ниво Хюи Фюри. Не е играл в подобни зверски битки срещу съперник, който е в горните части на световната ранглиста при най-тежките. Не се получи атаката на Хюи Фюри. Върна един ляв прав веднага след това той, но бързичко Кобрат отново е до него. Темпото като цяло не е много високо, но всичките тези борби, всичките тези навеждания, натискания изтискат много от силите и на двамата. Не от най-атрактивните боксери Хюи Фюри, също важи и за Тайсън Фюри. Опитва се Кобрата да бъде агресивен, да атакува непрекъснато. Ляв прав в главата, десен в тялото, браво на Кобрата, дясно круше, още едно дясно круше. Невероятна комбинация на Кобрат Пулев. Все по-добре се адаптира българина и все повече проблеми създава на Хюи Фюри. Търси тялото. Мъртвочене на Тайсън Фюри, но не му се получава. Ляво круше на Кобрата, дясно круше добавя той. Много силен, може би най-добрият за Кобрат Пулев. Никакви шансове за Хюи Фюри до момента. Успя да пласира дясното си круше. Хюи Фюри отново се завърта като балерина. Ползва всякакви хитринки британеца. Само и само избегна ударите на Кобрата, но поне в този рунд не му се получи много добре. Край на рунд номер 7. Първо браво не при Кобрат Пулев и обяснява, че иска малко по-чиста игра, да не държи Хюи Фюри за главата, но не е лошо да направи същото и с Хюи Фюри, да му каже да не се навежда толкова много. Мощните атаки на Кобрата. Сякаш е по-свеж, по-устремен, по-експлозивен Кобрат Пулев в тези моменти от мача, в които изглежда, че всичко е много равностойно. Тогава българинът прави разликата. Много по-ефективни са неговите атаки, да. И Хюи Фюри успява да нанесе тук там някой удар, но като цяло отстъпва. 5 на 2 на за Кобрата в моята карта. Размяна, тук добави ляв прав Кобрат Пулев. Добре!
Оу, зверско дясно круше. Хюи Фюри добави още едно дясно круше. Проблеми за Кобрата. Критичен момент. Ляво круше вкарва Хюи Фюри. Продължава да атакува, но Кобрат Пулев се опитва да го задържи, за да спечели ценно време. Много мощни атаки на Хюи Фюри. Издържа бърдата поне сега на Кобрат Пулев. Той трябва да се прегрупира. Нужни са секунди за него, просто за да се пуса в земе. Нова атака. Дясно круше, това на Хюи Фюри. Няма нужда сега да бърза Кобрата. Рео Браун се намесва и ще каже нещо на двамата боксьори. Добре дошла е тази пауза за българина. Не трябва да се бият глави, не трябва да се удрят зад главите, каза американският рефер. И отново ето ги тези удари зад глава. Предупреди Рео Браун, но няма кой да го слуша. Много трябва да внимава за тези десни крошета Кобрат Пулев. Още от началото на двобоя загад на Хюи Фюриче. Ще залага много на тях и в този момент му се получи. Беше накосъм от това Кобрата да падне в нокдаун. Но успя да се задържи. Още веднъж удар. Високо над ръката на Кобрат Пулев. Десен крос. Ляв прав пробва Кобрата, дясно круше на българина. Много е важно до края на рунда. Кобрат Пулев да не получава повече удари със сигурност. Има нужда от тези 60 секунди, за да повъзстанови, да върне на 100% фокуса си. Ляв прав и дясно круше. Браво на Кобрат Пулев. Не се предава. На нас си удари от всякъде Кобрата. Отново дясното круше на Хюи Фюри безпрепятствено лети към главата на българина. Кобрата опитва да обясни нещо на Рео Браун. Много мощни възгласи на феновете. Опитват се да вдигнат допълнително Кобрата. Прекрасно дясно круше на българина. Но този рунд ще бъде за Хюи Фюри. Оу! Няма смисъл да се изнервя Кобрат Пулев. Трябва да покаже зрялост, трябва да покаже търпение, въпреки всичките мръснишки и трикове на Хюи Фюри. Неприятен миг имаше в края на рунда, когато двамата едва не си удариха главите. Ето ви тези зверски десни крошета на Хюи Фюри. Първото от тях разклати сериозно Кобрата, след това имаше и още едно. Хвана се за главата Оли Вегнер, но тук може би настроението малко се е оправило. Министър на спорта и той е готов да се качи на ринга, ако трябва да помага. От време на време ходи да блъска и той в боксовата зала. Продължаваме с следващия рунд. Той е под номер 9. Колко бързо изминаха две трети от мача. Перфектен ляв прав и Хюи Фюри беше поразклатен от този удар. Българин винаги е бил много опасен в заключителните рундове на своите ключови срещи. Така беше и срещу Димитренко, така беше и срещу Устинов. Дясно круше в главата на Кобрат Пулев. Много късо изпълнение. Успя на време да прибере ръката Хюи Фюри. Отново ниско долу лявата ръка на Кобрата. Дясно круше пулсира. Българин на десен апъркът и още един. Браво на Кобрат Пулев. С камъните на Хюи Фюри по неговата глава и той играе мръсно. Кобрата показва, че е не по-лошо в това отношение, когато става въпрос за подобни битки. Падна една кърпа на ринга, не знам кой я хвърли. Не лошо попадение. Ще бъде спрян, може би, матчът, за да се види откъде точно излетя тази кърпа. Не, Рео Браун дава знак, добро да продължи
Дано не стъпи някой на нея. Много сблъсък в близка дистанция, глава в глава. Минута и половина до края на рунда. Ето сега видя обрано кърпата. Откъде полетя тя, не е много ясно. От ъгъла на Фюри я хвърлиха по принцип. Или от самия Тайс, от самия Хюи Фюри, може би беше в него кърпата в шортите му. Вероятно секундантите си я забравили. Ляв прав на кобрата. Хюи Фюри отвръща с дясно круше. Отново зад главата удар. Докто спорва рунд. Дясно круше вкарва кобрат Пулев и още едно. Валери прави браво на кобрата. И удари зад главата. Отлична работа на кобрат Пулев в боя от близка дистанция. Ляв прав и дясно круше. Отлична работа на кобрата. Затвърждава своето превъзходство. Преминало за критичен 8-ми рунд. Още леви прави, дясно куше добавя кобрат Пулев и още едно. Ляво куше на кобрата. Дясно куше на главата на Хюи Фюри и публиката е на крака. Продължава с атаките кобрата. Този път Хюи Фюри търси клинча, за да оцелее. Много малко време става до гола и още един ляв прав. Дясно куше зад главата на Хюи Фюри. Разклатени са колената на Хюи Фюри. Ударите му умекнаха. Сега е момента кобрата да удари. Ляд в тялото на британеца. Край на рунда. Много убедителен кобрат Пулев. Ето ги точните попадения на кобрат Пулев. Левите прави, направиха разликата. А тук той, ако беше оцелил с това дясно круше, може би матчът вече щеше да е приключил. В главата, зад главата, където може, трябва да се удря. Такъв е регламента на този матч. Арел Браун не спира да се кара и на двата ъгъла. Но той спусна матча още от самото начало с тези влизания с глава на Хюи Фюри. Десети рунд. Да, проблемите на Хюи Фюри продължават. Много му е трудно. До последно стоеше на столчето, преди да се изправи. Въпросът е сега дали е успял да възстанови за тези 60 секунди. Питър Фюри, бащата и треньор на Хюи, изглежда много, много притеснен. Малко повече вазелин се сложили на лицето на Хюи Фюри. Сега той трябва да бъде махнат. Защото влиза в окото, погледнете бруталната аркада. Жестока рана. И дълбока и широка. Размина се дясното ковше, но тук отново добави още едно. Не се чак толкова голяма сила, кобрат Пулев. Май да се бие добре в подобни мръсни битки кобрат Пулев, в които се използва всички позволени и непозволени приеми. Дали отново левия прав на кобрата ще заработи, както беше в предишния рунд. И колко сили още са останали на Хюи Фюри. Дали ще успее да издържи на следващата мощна атака на кобрат Пулев. Ляв прав главата на Фюри. Опитва десен. Размина се Хюи Фюри. Шанс за него. Но атаката на кобрата не е приключила. Продължава да играе изцяло с свален гард Хюи Фюри. Така беше от началото на матча. Разчита на движение с тялото, движение с главата. И прилепяние, когато нещата отидат на зле. Не се получи дясното куше на Хюи Фюри, но беше много близко. Добави един апъркът. Определено умек на британеца. Няма вече тази мощ, тази експлозивност в неговите удари. Сблъса глава в глава. Дясно куше отнес след това Хюи Фюри. Минутка до края на рунда. Дясно круше при изтеглянето отнесе кобрат Пулев. Ляв прав.
Дясно круше добавя Кобрата. На ръба на силите си е Хюи Фюри. Въпреки това все още пуска опасни удари. Ляво круше в главата на Фюри. Опитва и дясно круше Кобрата. Още един угол, в който Кобрат Пулев е тотален диктатор на ринга. Много мощна атака. Плези се Хюи Фюри и отнася още един удар. За плезене точки не се дават. Дясно куше в главата на българина. Ранен е Хюи Фюри, но все още е жив, мърда. Край на рунд номер 10. Опитай се да работиш повече. Дясната ръка, казва Питър Фюри. Има ли някакви проблеми по лицето на Кобрат Пулев? Може би на лявата скула, но самият той казва, че всичко е окей. Как отново левия прав, ключовият удар в този матч за Кобрата. След него настанаха всички тежки моменти за Хюи Фюри. Любопитни моменти и по трибуните. Емоцията е огромна за абсолютно всички. Ние продължаваме с рунд номер 11. Предпоследен в тази битка. Кобрат Пулев, Хюи Фюри. Моята карта вече доста убедително води Кобрата и ако не се случи нещо необичайно, той би трябвало да спечели по точки. Хюи Фюри вече ще трябва да рискува, но дали състоянието му го позволява. Ляв прав в главата на британеца. Не е лошо, дясно круше на Хюи Фюри. Опитва веднага да дублира, но не се получава. О, какъв ляв прав, още един ляв прав. Огъна се Хюи Фюри. Мъжетата му помогнаха. Добре, че не се прехвърли, щеше да падне точно върху единия от съдиите. О, какво дясно круше. Опитва още едно Кобрат Пулев. Зверски беше засрещнат Хюи Фюри. Един подобен удар. Преди години Хасим Рахман му крутира Ленекс Люис, който се оплъсна от въжетата по абсолютно същия начин, както сега Хюи Фюри. Продължават двамата да се натискат. Бързо избяга от ъгъла Хюи Фюри, но отново е върнат там. По изключителен начин загражда Кобрат Пулев. Продължава да търси клинчовете. Мъртвочерна на Тайсън Фюри. Минута и половина до края на рунда. Дясно круше забива Кобрата. Втората половина на матча с изключение на този критичен 8-ми рунд преминава под диктовката на Кобрат Пулев. Отново влизане с главата напред. Десен прав. Този път Кобрата беше засрещнат. Но няма вече тази сила, тази мощ, с която Хюи Фюри нанасеше своите деснячки, което е добре дошло за Кобрат Пулев. Ляво круше. Браво на Кобрата. Опитва още едно ляво круше. Хюи Фюри близо до въжетата. А, Кобрата неизменно до него. Изключително трудно е да се биеш с боксьор, който непрекъснато държи, навежда главата си, играе по подобен, нетрадиционен начин. Дясно круше в главата на Хюи Фюри. Кобрат Пулев, сякаш няма нищо напротив. Дори преди малко се опита да изтласка на страни Ерол Браун и сякаш да му каже: приятели, остави ние да се оправяме, а ти ходи да пинеш едно кафе на почивката. Опит за дясно круше, веднага след това добави още удари Кобрат Пулев. Когато държи Хюи Фюри, получава удари зад главата.
армеец е в очакване на последния 12-ти рунд. Заключителни 3 минути, след които най-вероятно ръката на Кубрат Полев ще бъде вдигната. Много силно се представи той във втората половина на матча. Тотално доминира Хюи Фюри. Изглежда гроги. Много му е трудничко да се съпротивлява. Особено тези леви прави, които валят една след друга в главата на британеца. Му създават огромни проблеми. Много специалисти смятаха, че именно битката между водещите ръце на двамата ще бъде решаваща за края на изход на матча. И поне за сега това е точно така. Последни 3 минутки. Кобрата тръгва напред и вкарва ляво дясно круше. Да, зад главата на Хюи Фюри. Британецът е наясно, че е на чужда територия, че е загубил почти всички рундове до момента и трябва да рискува. Ще има ли сили Хюи Фюри? Това е големият въпрос в момента. Върти се. Британецът ти е наказван от кобрата. От всякъде валят ударите на българина. Един от най-добрите матчове, да не кажа най-добрия на подобно ниво за Кубрат Полев. Срещу много-много неприятен съперник във всяко едно отношение. Опит за ляво куше на Хюи Фюри. Дясното му куше пропусна. Като мелница започна да играе британеца. Страхотна кондиция на българина. Виждате, не се задъхва. Това винаги е била една от силните черти на Кубрат Полев, но сега изглежда като прероден за тази дълга пауза. Година и половина извън ринговете. Да се получи лявото круше на кобрата. Българинът прави това, което стори и Джозеф Паркър срещу Хюи Фюри, но е много по-ефективен. Много по-добре планира атаките си и почти не оставя възможности на Хюи Фюри да нанаси удари. Дясно ляво круше, още едно дясно круше, това на кобрата. Играе за нокаут българина. Иска да зарадва, иска Арена Армеец да избухне. Иска да падне покрива на тази зала. Опит за ляво круше на кобрата. Много е тежко състоянието на Хюи Фюри в момента. Виждате, тотално метнаха неговите удари. Трудно замахва. И общо взето само получава дясно круше в главата на Хюи Фюри. Поредна бомба! Британецът оцелява благодарение на тези клинчове. А кобрата тръгва напред с усмивка на лицето. Опасно дясно круше пробва и ляво Хюи Фюри. Не се предава до край британеца. И сега застана въгъла. Поразклатен малко. Опитва се да предизвика кобрата. Ако не е друго, поне ще направи шоу за феновете. Позамлъкнаха малко и британските фенове, и хората от ъгъла на Хюи Фюри. Те осъзнават какво се случва в София на тази дата, 27 октомври 2018 година. Ето така започна матча. Така протече и така ще приключи с скандирания от феновете, които виждат едно от най-добрите представения на Кубрат Полев в неговата профи кариера. Не се получи лявото клуше на Хюи Фюри. Това е финалния гол. Дига полуносно ръка. А Хюи Фюри наведе глава първи и той да вдигне ръце. Но мисля, че няма съмнение кой ще бъде победителят в тази битка. Страхотни 12 рунда на Кубрат Полев. Така като огледам, може да изиграе още 12 съвсем спокойно. Забележително наистина беше това, което показа кобрата. Още по-изключително е, че Кубрат Полев се занимаваше и с организацията на самата гала вечер. Непрекъснато беше на телефона, говореше с какви ли не хора, за да може да се случи това шоу, за да може всички в България да видят гала вечер. Отново някакво напрежение имаше един от феновете на Хюи Фюри, също както беше и на Кантара. Тръгна нещо да се обяснява и сега се опитва да се качи горе, май по-добре да си стои долу, за да няма проблеми. С физика, с желание, с много мощ, отлична тактическа подготовка, Кубрат Полев показа кой е по-добрият боксьор. Показа кой заслужава да се бие за световната титла с настоящия крал при най-тежките Антони Джошуа. Дали този матч ще се случи скоро, само бъдещето ще покаже.
Но живот и здраве, когато вече официално бъде вдигната ръката на Кубрат Пулев, тогава вече той става официален претендент за титлата на Международната боксова федерация. Единият от поясите на Кобрата. В момента се обработват съдийските фишове. Много убедителен Кубрат Пулев. 3 рунда за Хюи Фюри, 9 за Кобрата. Очакваме сега и официалното решение преди нашия репортер Петър Стоянов да вземе първи ексклюзивни интервюта за всички зрители на Диема Спорт 2. Усмивка по лицето на Кобрата, напълно заслужена. Наведена е главата на Хюи Фюри съвсем нормално. Тръгна не лошо британецът, първите три рунда доста равностоен, но след това българинът намери решение за всички тези мръсни похвати, които използваше мъртовчеда на Тайсън Фюри. Дали няма да видим някой друг ден отново тук в арена армеец и самия Тайсън Фюри да се бие с Кубрат Пулев? Защо да не се случи това? Имаме съдийско решение. Here are the score totals. Vincent Dupas had it 117-111. Дава първия. 118-110. 115-113 дава третият. Абсолютно съдийско решение. Забележителна и напълно заслужена победа за Кобрата. Сега нашия репортер Петър Стоянов отива при Кобрат за първите му думи. Кобра! Поздравления отново претендент за световната титла. Преди мача Фюри каза, че се намира във формата на живота си. Май ти беше в още по-добрата форма. Да, наистина. Наистина беше в добра форма. Големи, благодаря на уникалната публика. Българите сме силни, когато сме заедно. И това не е клише. Сега на въпроса. Добър противник беше, просто беше много труден за оцелване. Защото беше доста крив. Малко по-тихо. Беше доста крив и неудобен. Но, както виждате, учиме ги младите и няма как. Много... Още един път. Винаги е добре дошъл Фюри в нашия боксов клуб. Имаме прекрасни треньори. Наградихме тук и стари боксьори, олимпийски медалисти, световни медалисти. Да покажем, че България не е само Кубрат Пулев в бокса. За да го има Кубрат Пулев много преди нас е имало други боксьори. Респект и уважение към тях. Много тежък осми рунд изкара. Получи тежко дясно круше. Какво те задържа на крака? Ми, по принцип имам доста дебела глава. И вярата ме задържа, плюс това... Опита, който имам, естествено не дава да получа оставащи удари. Беше доста бърз противника наистина и супер неудобен, супер крив. Просто не мога да намеря пътя, беше бърз, но въпреки всичко го надиграх. Имах много по-точни попадения и го разочаровах, той се предаде. Доколко опита беше важен за крайния успех днес? Опита, доколко беше важен за крайния успех днес? Нали току-що казах, че опита беше наистина важен, защото именно това донесе победата, опита и добрата тренировка, кондицията, вярата. Контузии имаше и сега, но просто бяха по-малки и продължихме да работиме. Искам да ви кажа, че през тези 3 месеца работихме здраво и този труд се възнаграждава. Така че вярата,
Кажи ми, как изкара последните дни обаче, защото беше ангажиран много и с организация. Как успя да задържиш така концентрация около мача? Ами виждате каква красива гала се получи. Едно невиждано шоу. Да докараме такъв противник тук в България не е правено до момента в тежка категория. Така че аз се радвам, че това нещо се случва и ще продължава да се случва. Да се готви ли Антони Джошуа? Антони Джошуа, разбира се, готов съм да излезе срещу него. Ще излезе друг кобрат срещу него. Няма да излезе този, който беше днес. Има много грешки, които трябва да подобра. И аз ще го направя. Те първа ще анализираме. Но още един път ще кажа, най-уникалната публика в света е българската. Благодаря ти, успех! Иска да му подарят една специална статуя. Нека обясни. Това беше статуя. Брат Пулев, а статуя. Сега Ивайло Гоцев взима микрофона. Брат Пулев, ще получи статуя. Направена от българи за българи. Евелин Трежер, благодарим ви. Благодаря, много хубави носи, благодаря за статуята. Много други подаръци получавам от вас, българите. Има истински българи, не съм само аз. Пишат ми постоянно и много, много се радвам. Благодаря ви още един път, благодаря и на вас, момчета. Много е красива. Благодаря. Не мога да видим. Кобра, поздрави хората по отмите. Вече са горе. Стъпвате момент и за Кобрата, който наистина направи нещо впечатляващо тази вечер. Отново ще бъде официален претендент за световната титла. Сега ще изчакаме, може би, да чуваме и няколко думи от Хюи Фюри евентуално. Или може би чак утре, не знам дали Хюи все още е на ринга, не го виждам, просто няма го, да. Няма го на ринга, тръгнал си е. Теребел Пулев усмихна, брат му също, двамата записаха забележителни победи. Тази вечер знамето на България в техните ръце. Те достойно се биха за него, достойно го защитиха. А сега ще отидем в нашето специално коментарно студио заедно с Детелин Дълъгриев, Петър Белберов и Емил Здравков. За вас коментира Огнян Георгиев. Надяваме се отново ще ставаме свидетели на подобни изключителни паметни вечери. Наистина паметна вечер за българския бокс. Благодарим на Кобрат Пулев за не. Благодаря и на колегата Огнян Георгиев, който отново направи така, че да се чувствате, сигурен се, по възможно най-комфортния начин, наблюдавайки пред малкия екран всички тези двубои, разбира се, и корония. 26-та победа за Кобрат Пулев. Господа, какво да кажем в началото на нашия заключителен разговор тук в Арена Армеец София? Как вие изживяхте този двубой? Как му се насладихте? Пепи Белберов. Поздравявам Кобрат и Снега. Беше изключително ефективен, доста предпазлив, много правилно игра и успява да си спечели матча. Хюи Фюри по принцип наистина е на боксов жаргон крив боксър, поради това, че е супер висок и също време много неудобен и това го прави така, нали, затова се използва този жаргон. Но важното е, че Кобрат е много по-техничен боксър, показа по-добра техника, освен това най-важно, показа много по-добра кондиция от противника си определено и това му спечели. Към Детелин, твоето мнение за целия този двубой. Всъщност трябва да кажа тук, уважаеми приятели на бокса, че и двамата бяхте прави това, което прогнозирахте, че двубой ще продължи пълните 12 рунда, така се и случи. Но сега към мнението на Детелин за цялата среща. Определено на мен мача ми хареса. Става въпрос за... имаше бокс, имаше тактическо надиграване. Фюрис имаше неговите така моменти, изведнъж превключваше на съвсем други обороти, изведнъж правеше впечатление, че нали се отказал от самия матч, обаче в другия момент той показва зъби и Кобрата беше така доста добре подготвен. Не съм следял неговата подготовка, обаче ми изглеждаше физически много по-добре. Нали, пак малко беше, не пускаше много лявата си предна ръка. Но евала за играта, защото горе на ринга отстрани е много лесно всеки път, когато нали, някой коментира и вижда, всичко е много лесно, горе е съвсем друго. И тогава вече противника беше на доста по-добро ниво от предишните противници на Кобрат Пулев.
за което, нали, го поздравявам, че направи тази победа и извоюва си да се бие за световната титла. Точно така, това е най-важното днес, че Кубрат Пулев спечели този двубой, който така желаеше да победи, защото, както всички вече отбелязаха, и Йоги Георгиев, и самия Кубрат, той каза, че в двубоя, който от тук нататък сега ще очакваме отново да има възможност да се изправи срещу Антони Джошуа в така претенция да отнеме неговите световни титли като официален претендент на IBF. Той каза, че ще излезе много, много по-подготвен в един такъв двубой, много по-подготвен от това, което видяхме от него днес. И продължавайки своя анализ тук в студиото, нека да преминем през целия двубой по рундове, така да се каже. Ако трябва да анализираме на четвърти, да кажем, този двубой и да стигнем и до тази критична част в 8-я рунд. Пепи Белберов, правилно ли беше построена тактиката? Изобщо останахме ли всички с впечатлението, поне аз останах с такова, но че Кубрат изцяло контролира тази среща? Да, абсолютно съм прав и Детелин много правилно каза. Той имаше такива моментни избухвания, обаче те не можаха да се превърнат в нещо системно по време на матча. Кубрат водеше боя, като цяло налагаше неговата игра и точно поради тази причина заслужено си печелеше рундовете. В един момент, да, гледаш, нали, изглеждат равностойни, обаче той налагаше своята игра и точно поради това. Стабилна игра и нямаше много пропуски. Игра по-пестеливо, по-предпазливо и атакуваше в по-точните моменти. Други въпрос, че имаше доста пропуски поради тази причина, че много неудобен противник и наистина много се навеждаше. Такъв доста нестандартен стил на игра, който доста така ти пречи да разгърнеш потенциала си. Детелин, към теб, още веднъж анализирайки рунд по рунд всичко това, което виждаме, слабите рундове, тези, които ми записахме, зрителите виждаха така една карта с резултати. Мисля, че беше и третия рунд, третия, шестия, осмия, точно така. И после нямаше такива рундове. Еми, да, случи се, това е бокса, случи се такива неща. Пак казвам, боксера не беше за подценяване. Значи, критичния осми рунд беше добре, че този боксер само изчакваше и играеше на контратака. Не можеше веднага да вкара удари, които вече да преключи кобрата. И това, нали, той нанеси хубави удари, обаче от тази нататък нямаше пак развиване, защото когато някой получи удар, съответно трябва веднага, нали, да получи още, да може да преключи матч. Така че, но доста добре кобрата, умяло, не предприе много големи, нали, така, да навлиза доста в боя, защото противника му това чакаше и на това се надяваше. Той го направи, но можа да го разви. И така, поглеждайки с перспектива и в бъдещето към, надяваме се, този втори шанс, който той ще получи с един матч срещу Антони Джошуа. Кои са нещата, върху които според вас трябва да се работи от тук нататък, имайки предвид и какъв съперник е Антони Джошуа? Трябва да работи над всичко. Джошуа е много добър млад боксер с изключително добър и ефективен екип. И виждате колко ефективен е и самия той. Със сигурност Кубрача го проучи, смятам и неговия екип. И ще даде всичко от себе си, за да може да превърне матча в победа. Труден е този въпрос. На мен е специално, нали, ето го, човека новия в шампион, тежка категория. Тежката категория, дай Боже, след Кубрат. И това ще бъде някакъв матч на живота, според мен, за Кубрат, защото
там не излиза само срещу Антони Джошуа, излиза срещу Англия и все пак, според мен, англичаните са доста напред в много неща, всичко печелят с така доста много... имат тактика и техника и работят доста много специалисти, много са напред, да не говорим за самия случай. Джошуа е уникален професионалист, много здрав и психически, и физически. Ще, обаче, ще бъде матч. Ако се състои, дай Боже. Да, силно вярваме, че ще се състои. Колкото и време да е нужно да се чака за един такъв двубой, уважаеми приятели на бокса, защото знаете колко е сложно в тежката категория. Изобщо всички сега говорят за това дали ще се случи един такъв двубой между Антони Джошуа и Уайлдър. Много-много се говори за подобна среща и очакванията към нея като чили са огромни, но ще ми се да отделим специално внимание тук в нашия разговор в студиото и за ролята на треньорите. Колко важна е ролята на един специалист като Ули Вегнер, който спомням си много добре на пресконференцията. Това ми се така набива в съзнанието много ясно, как той каза: аз не случайно реших, че оставам с Кубрат Пулев, защото съм сигурен, че той може да стигне до световния връх. И това да го каже един такъв специалист като него. Той има тук една много тя граница между треньора и състезателя. Трябва да е доста голяма като баща с детето си. Те са от доста години заедно и сигурно си паснали като характери, като вече си знаят всеки един, знаят всяка една мимика, кой в кой момент какво трябва да прави, и сигурно и човекът. Тук не мисля, че той е сигурен, че Кубрат Пулев ще стане световен шампион, но просто той е преживял много с него, иска да бъде с него. Аз така си обяснявам нещата, виждат дори в него, нали, потенциал и си е с него. Това е моето лично мнение. Сега разбирам от колегите, че имаме събеседник при колегата Петър Стоянов. Нека да ги чуем. Една от емблемите на тежка категория в аматьорския бокс е до мен. Свилен Русинов, бронзов медалист от Олимпиадата в Барселона през 92-а година, който изгледа много отблизо двубоя. Господин Русинов, как видяхте матча? Много тежък противник беше Фюри. Много тежък противник, неудобен за всеки един боксер в такава стойка. Ще му бъде винаги трудно. Кобрата го призна. Аз предварително знаех, че ще му бъде трудно. Също такъв противник се играе трудно, наистина. Какво беше важното за този успех? Беше разклатен Кобрата в един определен момент, но всички останали държеше инициативата. Аз, разбира се, той игра предпазливо. Видя се, че получи няколко удара тежки. Разбра, че майтап с такъв противник не трябва да се прави. Дръпна се, изкара 12 рунда, но така, според мен и според всички, замахме победата. Понеже сте и човек с опит, какво означава да се върнеш на ринга след година и половина и то в подобна форма, в подобно състояние, ако брат наистина може би се намира във формата на живота си сега? Свалям от шапка, както казвате и вие, след толкова години и половина не бе се качвал на ринга. Плюс това е вече и на години. Издържа 12 рунда. Видя се, че е подготвен добре. И тялото изгледаше добре. Така че поздрави за Кобрат и, разбира се, за неговия екип. Положили се доста, предполагам, труд. Надявам се и за напред да продължат по този начин. След днешния матч цяла България си задава въпроса: готов ли е Кобрат или може ли да свали Кобрат Антони Джошуа от световния трон? Според мен ще му бъде трудно, но като българин и като всички българи се надяваме да победи. Ако има такъв матч, разбира се. Благодаря ви, Свилен Русинов, с анализа на двубоя, който гледахме допреди малко, и успеха на Кобрат Пулев. Благодаря, Пепи, за това включване покрай ринга с допълнителен отзив и допълнителен штрих от тази страхотна победа. Продължаваме тук своя разговор. Бяхме започнали темата за ролята на треньорите. Ролята на треньорите. Изкоментирахме ролята на Ули Вегнер. Все пак е любопитно да съпоставим изобщо и другия наставник от другата страна. Човек, който е довел свой подопечен, свой възпитаник до световната титла. Говоря за Тайсън Фюри, защото Питър Фюри го ръководеше.
този сблъсък на специалистите, как можем да го коментираме? Изобщо, има ли какво още да трупа като опит и самия Пютър Фюри предвид напредналата възраст на Ули Вегнер? Ами, има винаги по какъв начин да се развиват и самите треньори, и боксерите. И това е естеството на бокса и като цяло на професионалния спорт. Има постоянно развитие в професионален аспект. И ще ми е любопитно също твоето мнение за този тандем, който се оформи между Кубрат Пулев и Ули Вегнер. Така, наблюдавайки ги, говорихме си в неформален разговор малко по-рано, сега може би ще е подходящо да ни споделиш, че ти самият си имал спаринги в последно време с Кубрат Пулев, когато той бе на Белмекен в България, преди да замине за Германия за подготовката си. Да, конкретно за матча. Какво можеш да ни разкажеш нещо любопитно около тези дни? Ами, честно казано, той се готвеше доста така целенасочено за този матч и доста отрано почна. Може би, да, ако не преувеличавам, 4-5 месеца се готвеше за матча. Качи се на Белмекен доста рано. Може би скачи 3 месеца преди самия матч. Още тогава в този основен подготвителен период провеждахме така спаринговите сесии, в които му помагах. След това в по-техническия период вече се насочих в Германия и там вече отиде при други спаринг партньори, при Ули Вегнер. Така че още тогава видях така доста голяма целеустременост и професионализъм в подготовката му и си личеш, че ще се подготви много добре. Какво можеш да ни споделиш, изобщо да ни откриш от тези спаринги, които сте имали помежду си? Какво ти е правило впечатление и изобщо как? Ами, много концентриран, голям професионалист. И това е най-вече. Това е, което мога да кажа. Добре. Това е за детайните на... Това е откраднал нещо от него. Да, няма начин. Да. Нормално е да бъде така. Трябва да призная тук, че зрителите наблюдаваха всъщност тази карта, която Пепи Белберов следеше за вас, уважаеми приятели на бокса. Изобщо така станахме свидетели на това, което той ни даваше като резултат с телевизионната графика. И трябва да призная, че ето виждаме 116 на 112, точно това, което е като крайен резултат. И ако трябва да го съпоставим с резултата на тримата съди, видяхме първия съдия е дал 117 на 111, втория 118 на 110 и третия 115 на 113, което означава, че ти си точно по средата между тримата съди. Тоест, могат да ме взимат на работа. Много добра преценка. Много добра преценка по време на двубоя. Всъщност, двамата в сътрудничество... Сътрудничество още така беше. Давахте тази информация за зрителите. Ще ми се сега да се върнем малко. Разбирам, че сега обаче имаме нов събеседник при Пепи Стоянов и това е менеджера на цялото това събитие, на Кубрат Пулев, Ивайло Гоцев. Дека да чуем и тях. За сигурност много емоции и за Ивайло Гоцев след тази гала. Господин Гоцев, предимно положителни, много положителни, дори бих казал. Очаквахте ли подобно развитие на цялата гала, когато започвахте да се захващате с нея? Това беше самата цел, която беше постигната. Ние вярвахме, че можем да го направим. Вярвахме в българската публика, вярвахме в Фюри, който беше един достоен противник и го показа на ринга. Опасен беше до последния рунд с мъжко сърце и беше доста спорен среща, но коврата взе почти всеки рунд. Как видяхте Кубрат на ринга днес? Направо като прероден изглеждаше, независимо от година и половина извън ринга. Да, той наистина е в най-добрата форма, която аз съм го виждал. Също придобит опит, който наистина помага. Оправил си е гарда. Защита показа много, много по-добра защита и виждаме в него една възродена нова сила, с която той се връща към ринга. Въпреки, че имаше голям престой при последната му среща. Питах го и него, питам ви и вас, не е ли прекалено разсейващо да участваш и в организацията на събитието, наред с това, че трябва да в крайна сметка да си концентрирам върху това, което ще се случи на ринга и не успявахте ли да го изтикате от организационните дейности вие? Никой не може да изтика Кубрат от неговите цел, която той иска да е организатор, той иска да има част в всеки един детайл покрай срещата, за което, нали, той заслужава да го има. Той тук в България искаше да направи тази среща, аз бях с него до край и мисля, че двамата работим много добре.
казвате, че е в формата на живота си. Ще бъде ли в такава и ще има ли въобще матч с Джошуа? Как смятате вие? Матч с Джошуа ще има. Ако Джошуа го има, той предстоят му няколко силни срещи. Ние няма, още веднъж да ви кажа, няма да сме на опашката на Джошуа, ние сме просто в момента обратно в heavyweight бизнес. В момента има ренесанс в този с тежките. Има много интересни противници, има много други претенденти, с които той може да се изправи. Ето тук беше Манюел Чар, който иска да излезе срещу него. Има WBA, IBF, в момента той е номер едно. IBF винаги държат на думата си и на правилата си. Очакваме да наистина да направят това, което трябва да бъде с, за да има среща с Джошуа. А кога да очакваме следващ матч на Кобрат или първо ще чакаме развитието с Джошуа? Следващия матч със сигурност не трябва да е по-късно от месец март, април. Така че независимо дали ще е Джошуа. Няколко думи и за матча на Тервел. Страхотен успех и за него. Първа европейска титла, въобще първа титла при професионалистите. Как го видяхте и докъде можем да го последваме и ние като хора, които следят боксовата игра? Той току-що направи моя бизнес, моята работа по-трудна, защото всички виждат колко силно удря той. Имаме голям проблем да намираме противници за него, но със сигурност търсим по-добри и по-добри. Аз мисля, че с този начин развитие той може да играе за световна титла следващите 12 месеца. Пожелавам ви го. Ивайло Гоцев, менеджера на Кобрат и Тервел Пулеви. Сега обаче ще продължим още от тук с Дейзи Ланг. Няколко думи и от нея, световната шампионка при професионалистите, при дамите. Голямо име със сигурност в бокса. Добър вечер. Добър вечер. Как видяхте първо двубоя на Кобрат? Очаквахте ли подобно развитие? 12 рунда да издържи Фюри? Да, абсолютно. Това беше моята прогноза, когато коментирах женския матч и радвам се, че стана точно така и че най-вече Кобрат победи и си доказа. Какво беше най-важното за него в този двубой? Опитът, движението? Важното беше, според мен, да преодолее този момент. Той игра с много крив, корав противник. Не е лесно да се играе с такъв. И понякога е много трудно да играеш и да се концентрираш добре в собствената си родина, защото искаш да покажеш всичко най-хубаво, а не се получава. И се радвам, че той успя да даде всичко себе си, да се концентрира и да направи страхотен матч, който беше напрегнат през цялото време. Това беше страхотен матч за публиката. Страхотен матч обаче и за него самия. Наистина го виждаме в една, може би, в най-добрата форма в живота му. Как смятате вие обаче? Да, аз съм виждала други матчове на Кобрат. Страхотна форма, много добре изглежда. Психически беше много стабилен. Ние се виждахме почти всяка сутрин. Той показа каквото цялата тактика с Ули Вегна, каквото говориха, успя да го покаже на Риган тази вечер. С какво го видяхме по-различен обаче? Вие видяхте ли нещо различно в този Кобрат Пулев днес? Да, разбира се. Това, което видях, е, че Кобрат е готов да играе за световна титла. Може би още един матч, нали, както Ивайло Гоцев говорихте с него, или два матча преди шанса да му се даде, но днеска тази вечер аз видях, че психически и физически той е готов за този шанс. Няколко думи и за неговия брат Тервел, който също направи страхотен матч, взе първата си титла при професионалистите. Докъде може да стигне Тервел? Разбира се, пожелавам и на Тервел да стигне до световна титла. Неговата категория има страшно много конкуренция, разбира се, но когато искаш да бъдеш шампион, трябва да вземеш всеки опонент, всеки противник. Тази вечер Тервел се доказа, честита европейска титла за него и сега му предстои да си защитава титлата. Благодарности. Дейзи Ланг наживо в ефира на Диема Спорт 2. Още една малка препратка. Трябва да кажем, че може би Хюи Фюри ще закъснее леко за пресконференцията, защото в момента получава солидна лекарска помощ долу в един от кабинетите на Арена Армеец. Емо, обратно към теб.
Благодаря, Пепи, за тази ценна информация за зрителите. Трябва да продължим своя разговор със сигурност, така свързано и с новините, които бяха така изречени от Ивайло Гоцев. Много любопитна информация ни предоставя. Той каза, че следващия матч на Кубрат трябва да бъде така прогнозиран, планиран за около месец март, месец април следващата година, независимо от това какво би било развитието за евентуална среща с Антони Джошуа. А пък Дейзи Ланг допълни, че е хубаво дори може би и два матча да успее да направи Кубрат преди да се стигне до такъв двубой. Със сигурност знаем и не е тайна за нас, че трудно ще може матч с Джошуа да се случи в следващата една година, предвид всички негови ангажименти към различните версии на световния бокс. Но как ви се вижда на вас и как ви се струва една такава перспектива? Да не чака толкова време, колкото сега трябваше да чака Кубрат до следващата си среща тази година и половина? Аз мисля, че колкото по-бързо играе има шанс да играе по-добре, отколкото да има да чака. Годините си върват. И няма време. Нали, може да се помисли пак за един матч някакъв от този тип днешния, който в такъв матч, колко ти да си мъдър и израснал, в него ти още повече пак израсваш под някаква степен и се чувстваш вече добре в, нали, така по-истинска битка, как да се каже. И с такива мачове може да съм в много по-голяма полза. И също нещо много важно от изказванията, които чухме по-рано. Ивайло Гоцев спомена, че според него е реално да се очаква в следващите 12 месеца да може да бъде договорено участие на Тервел Пулев в матч за световна титла, което ще бъде наистина много-много любопитно. И друго нещо, което Ивайло Гоцев спомена, че все по-трудно след и днешната среща ще бъде да му намира съперници, защото се е доказал, че ударя много сериозно. Нека да обобщим така своя разговор с Пепи Белберов. Как виждаш ти развитието на по-малкия брат на Тервел Пулев? Защото със сигурност трябва да отдадем заслуженото и на него днес. При всичко това, че той добави и европейска първа професионална титла към своите успехи. Спечели европейска титла. Това е изключителен успех в професионалния бокс. И смятам, че има какво още да покаже. Най-вероятно може да му предстои матч за интерконтинентална, както казахте по-рано за световна титла. Смятам, че това е голям успех и поздравявам за което. Накрая да завършим с едно пожелание в какво да се капитализира всичко това, на което станахме свидетели днес в името на бокса изобщо в България и неговото развитие. Какво да си пожелаем? Да си пожелаем да стане малко по-сплотени всички, които се занимаваме с бокс и институциите, които трябва да обръщат внимание на такива хора като мене и като много други стари боксьори, които искат да развиват бокса, да гледат децата и да ги правят. Включително и по места имаме предвид. По места имаме предвид навсякъде. В общините и така. В общини и навсякъде и да може да създаваме някакъв продукт и да вървим нагоре. Това искам да пожелая. Бокс ще има и винаги ще има, но дали ще може да стигнем на по-високо ниво, това е само ние може да го кажем. Да го направим хората и с помощта на много хора и с много инвеститори и така нататък. Не искам да говоря за пари, но трябва да се гледа българския спорт и за българския бокс. И към Пепи, който да обобщи своето виждане по този въпрос. Надявам все повече така да има такива обществени мероприятия от спортно естество, не само в бокса. Смятам, че това е нещо добро. Популяризира спорта като цяло и се надявам все повече да се случат тези неща. Добре, благодаря на двамата. Петър Белберов и Детелин Далаклиев. Уважаеми приятели на бокса, завършваме своето предаване тук от Арена Армеец София малко преди да настъпи 1 час след полунощ. Не забравяйте, че тази нощ трябва отново да връщаме стрелките назад. Но пък какво по-хубаво това, че ще има 1 час повече за сън за тези, които смятат да го използват за това, разбира се. Страхотна вечер с две
огромни наистина победи за България, тази на Кобрат Пулев и на неговия по-малък брат Тервел, който добави първа професионална титла в кариерата си. Стискаме палци и на двамата и на всички български боксьори и от тук и за напред. Спокойна нощ!